ще е силно. Това ще е здраво тук. Това ще е здраво. Айде сега. Айде сега, фърляй тук. Айде сега. Айде, слагай там. Айде, обръщай. А така. Айде пак, набий. Не там нагоре. Долу вземи. А така. Айде сега. Браво на детето. Много работи той дете. Айде пак. А така. Айде сега. Натискай. Натискай. А така. Обръщай там на той. Там на найлончето, дядо, на найлончето. А така. Айде сега на найлончето. Браво на момчето. Много работи той. Много. Гледай какво става. И аз ги зави колко и желяза са ми натурял. Айде, слагай. Браво, тате, браво. Браво, дядо. Айде. Айде. А? Малко от начало ги видя насам, къде ги видя, тя ги разопаклава. Браво, дядо, браво. Айде, дядо, тати да те снима. Де тати? Я го виж тати, де? Де тати? Де тати? А сега, айде, гледай там у машинката. Ама не така не може да се работи. Не. Не така. Нали знаеш как? Е, тук тъс ръка така. Така, тъс ръка. Тук по-назад, е тук. А така, ай сега, гриби. Айде, набивай. Айде. А така. Е, да те снима тати, айде. Лек, опа! Няма нищо,